Здравейте хора, аз съм Калата и днес ще ви покажа един от най-скритите места, в които може да вземете някакви брейнроти. И общо взето да, наистина това видео ще бъде доста интересно. Все пак ще открием някои странни места. Така да нищо не сте видели сега. И се очертава да бъде интересно видеото, така че нека да започваме. Както виждате, сме в Survive Lava for Brainrots. Тая игра е създадена от Chaos Stake. Нормално в момента точно сега да играят 250 000 човека. Но все пак, нека се залагам с задачата да ви покажа общо взето какви са тайните места. Първото място, което е доста по-разпространено и доста по-старо, ето да вземете ето този брейнрот, който е втория най-рядък митик за сега в играта. Ето виждате, най-добре е дин-дин-дин-дин-дун. Не знам защо, но общото е така. О, чакай, аз май събрах парите, за да се ребъртна. Мисля, че... Да, готово. Аре, ребъртване, перфектно. Вече ще мога да си взема нормални... наистина хубави брейнроти. Защото вече не е много добре работата. Друга акаунт мързи ме просто да си взема брейнроти от там. Селестия ли е? И всякакви хубави брейнроти. Апгрейднати. Заради това за сега ето тук ще си апгрейдваме брейнротите, да не ги да ми помага. Но първо си купим скоро, защото се ребъркнахме. И да започваме наистина с същинската част на видеото. Так. Ще скипна частта, в която си купувам скорост, така че и сега ще ме видите. Ох, това отне много време. Няма да лъжа. Това отне много време, защото тези хора не са... Тези ютубър не са направили играта да може бързо да си фармиш левелите на спида, колко спида имаш. Надявам се скоро да го правят това. И да, в началото на видеото случайно забелязахте ли как гледах точно ето тук и без да исках влязох ето тук. И се направеше нищо не е станало. Но ето тук се крие нещо. Така, виждате нещо странно? Да. Нека да видим какво е то. Таен паркур, гайс. Това е секретен паркур, който е сравнително нов. И изобщо междуто не е труден. Взема си доста добър брейнрот за начало на играта. Тъй като тук не ти трябва спид. Защото играта просто ти го спира автоматично. Моля те, не умирай. Моля те, не умирай. Много ти благодаря. Сега този джамп много го маназя. О, добре, сега. И общо взето, ето Длейм, обаче на мен няма да ми го даде, защото аз го имам. Ето, не ми го даде. Чао. И умирате сега, защото сте го взели вече и се връщате. Но другото секретно място, сега вече ще мога да ви го покажа и няма нужда, поне така смятам, че няма нужда да си пренасям брейнроти в другия акаунт, за да стане работа. Но ще скипна частта, в която ще ходя чак до селестиалите, така че... Да. Чакайте. Сега са тук. Ще... Така, леко казвам, ще се умъна направо в тази игра, защото това ще отнеме много време. Нали, реално сме почти там. Така че аз ще скипна тази част, защото виждам един хубав тотото сакур. И ей сега общо взето ще ме видите отново.
И както виждате, не успя да взема тотото Сакуро, защото някакъв рандъм човек ме озари, докато го вземах. И не успях да го взема. Че не може да ми кажеш, че не се хванах за ръба. Защо винаги така става? Поправите играта така. Аз ще обаче да е много полезно да взема. Но нямам ръбъкс. Нямам пари. Това 49 ръбък, което не е много. Но аз нямам никакви. Добре, да имам 7 обаче. Къде е 7, къде е 49? Сега ще се опитам да скоча до там. Успях. Успях. Почти стигнах до Селестиал арената. И виждам Селестиал всъщност. Не скипнах частта, защото аз бързо стигнах. Така. О, добре. Успях. Успях. Не. Сега ще се вдигне. Бе. Добре. Изи е трудността. Не, защо паднах пак? Няма да скипвам все още. Ако видя, че не мога... Защо ми глишва играта? Така. Не бе, не ти искам... Аз няма да ти дам парите ми. Не. Така. Това е много лошо. Вече не е толкова лошо. Difficult hard. О, не. Аз съм много мъртъв тук. Бързо. Не. Добре. Ще видим след малко. След малко за вас ще бъде и сега, но за мен ще отнеме поне 10 минути. Така че скипвам. Ето ме. Тук стигнах. И се спомня тук ще Селестиал, който ми става един ребърче, за да го стигна. Да, ако че не лай в момента. Защо точно сега лаеш? Качвам се ето тук, за да може да скоча това и да върна. Така трябва да стигнеш до Годли Брейнърчите. Това е невъзможно. Да, кома нали на трени. Добре, браво. И на всичкото отгоре, долу винаги има лава. Лава постоянно. Добре, няма да можем да го стигнем. Секретното място. Добре, не работи. Не мога да стигна в момента там. Така че просто ще ви кажа как може да стигнете до там. Реално е. Пробвал съм го. Работи. На моят... Така... Това ми е оригиналния акаунт. Но имам един друг, който е на лаптопа. И имам едно приложение за снимане. Обаче по някаква причина това не работи. И е много тъпо. Наистина. Така че... Да. Колко струва да го стилна реално? Тук видях... ето го. Чили. Вие нормални ли сте? Как 800 робъкс? 799. Гати. Не мога да ви покажа сега, тъй като не съм много напред в тази игра. Така че мога само да ви кажа как да стигнете. В последната колона на Годли, мисля, че на Годли, ако не, мисля, че не би трябвало да е... Да, на Годли арената е. На Годли арената трябва да пише горе Годли. Как изглежда? Ето така Годли изглежда. И още взето ето този Brainrot Steak. Защо ли има Brainrot Steak? Защото един от създателите е ютубър Steak. Очевидно. Но там тази секретна стая няма нищо, кой знае какво. И още взето даже няма смисъл да ходите там, защото просто вие ще умрете от лавата. Просто е забавна стая, но пак е секретна. И е най-новата.
И може да попитам нещо. Сега ще ви покажа просто. Какъв е това бък, значи? Не ми харесва. Не, това не е бък. Просто си ми харесва, човек. Трябва просто да ви телепортирам. Да, няма портал. Да видим дали работи. Гледах в YouTube един глич, който не работи. Така, да видим за край на клипчето дали работи един глич в тази игра. Както знаете вече, като влезете ето тук, автоматично играта ви забавя. Но, според един ютубър твърди, че това може да не бъде така. Да видим как. Просто скачаме и установяваме, че не можем да влезем. Така. Що е мода? Добре. Така. Трябва, като съм много близо, да скоча. Като ще бъде малко трудно. Сериозно ли? Може да работи също това, да мечу. Май може да работи. Не. Нещо не работи. Не. Те са го направили. Добре, това не работи. На шорта показваше, че ето тук можеше да се мине. Можеше да скачаш ето тук. Но, както виждате, има ето този израстък. Той е доста интересен. Чакай, но това не съм го забелязвал, между другото. Това е пукнатина в стената и като се загледаш така можеш да видиш вътре какво има. Доста интересно. Но, много важна новина. Ако стигнем до другия месец, до края на другия месец, 100 абоната или 50 абоната, ще видим. На 50 абоната, ако успеем, ще раздам 20 робъкс. Но ако успеем да направим така от мен очакваните и много искани от мен 100 абоната, ще раздам цели 80 робъкс. Хора, това струва пари. Аз имам 5 абоната, така че YouTube не правя пари. Ако не знаете, вече знаете, че не правя пари от YouTube. И да. Леле. Това го греснах наистина много. И да, това са пари. Наистина ми е трудно да качвам видеа. Все пак ходя на училище. И ми е трудно наистина да ги качвам тези видеа. Така че абонирайте се, лайквайте и ако искате това раздаване да бъде реалност, пишете в коментарите хаштаг абонирах се. Ако не пишете, не пишете. Какво да направим? Така де, трябва да напишете задължително. Защото, добре прекалявам. Нищо няма да ви се случи, но моля ви, умолявам ви, просто да абонирайте се за канала и лайкнете видеото. Това искам от вас. Нищо друго. Абонирайте така. Пак да припомням. При 50 абоната, ако успеем до края на другия месец да ги стигнем, правя раздаване. Значи трябва, когато аз тогава ще пусна шорт, в който ще кажа, че вече сме стигнали 50 абоната и под шорта трябва да пишете хаштаг 50, за да можете да участвате. Ако не знаете какво е хаштаг, просто не пишете хаштага. Пак ще го оценя супер много. Но това не е важно. Просто трябва да харесате видеото и да се абонирате, защото но най-важното да се абонирате все пак,
как ще има giveaway без да се абонират, нали имаме цел. Но ако стигнем 100 абоната, тогава трябва да пишете хаштаг 100. Ако и общо дето всичко е същото. Просто и абсолютно всичко е същото, обаче просто трябва да пишете хаштаг 100 или ако не знаете какво е хаштаг, просто пишете 100. Ако не знаете как се пише 100, едно с 2 нули. Отзад. Пак ще ви разбера. И ще тегля победителите. И ще кажа общо, значи, как да разберете, че сте спечелили. Сега ви казвам, много бързо, защото вече този видеоклип стана вече дълъг. Все пак казах доста неща, които не са свързани с клипа. Но ако... Че аз слушах да казвам. Не мога да се сетя. Браво на мене, ще скипна малко. Скипна. Сетих се, значи ако ви харесва видеоклипа, абонирайте се за канала и лайкнете видеото, за да разбера, че ви е харесал все пак и да продължа да качвам такова съдържание. Но ако това видео стигне 5 лайка, само 5 лайка и 20 показвания, ще снимам на Escape to Knife for Brainrots и ще ви покажа най-лудите гличове в тази игра. Все пак, тук има секретни стаи, но в Escape to Knife for Brainrots има секретни гличове. Ще ви подскажа, може да дупликирате примерно Brainrots. Така че, нека да направим тези 20 показвания и 5 харесвания. Ако го направим това, всяка сряда и събота аз снимам. Това се отнася за дългите видеа. Може и по-често да качвам. Ще снимам шортове и ще кажа, примерно, аз не мога да снимам тук, ще снимам примерно утре. Ако не, няма да снимам. Или ще снимам повече, защото после няма да мога да снимам. Така че някакви такива работи ще стават. Но от мен чао! Абонирайте се за канала Калата BG Gaming и до следващия видеоклип. Опа, забравих нещо да кажа. Трябва да лайкнете видеото. 5 харесвания, както и 20 показвания. А до края на следващия месец, ако стигнем 50 абоната, раздавам 20 Robux. Ако стигнем 100 абоната, раздавам 80 Robux. Така че абонирайте се за канала.